Аз ли съм Хю Хефнер, аз ли съм шефа на Playboy, аз ли съм бургаската пеперуда. Такова, слушай. Такова, аз като ги взема курвите, ги правя кучета и котки, славам на едната е тая пеперуда, на другата е славам зелена, на другата е Velvet Sky. Защото The Sky is the limit. Because I'm a motherfucking star boy, pimp, you know, a bitch can't get a dollar out of me. 50 fucking cents. Am I Snoop Dogg? Are you 50?